Убиецът от Горски извор остава за постоянно в ареста. Ремонтират пътя между Хасково и Минерални бани. Планетариумът в Димитровград ще отбележи настъпването на астрономическото лято с разходка по звездното небе. Добър вечер на 16 юни. Вие сте с новините на ЕТВ. Окръжен съд Хасково остави за постоянно в ареста 47-годишния Данчо Каналиев, който уби баща си в дома си в Димитровградското село Горски извор. Срещу мъжа има повдигнато обвинение за умишлено убийство. Мярката за неотклонение на Данчо Каналиев, който преди два дни уби баща си в Димитровградското село Горски извор, се гледа в зала номер 6 на окръжен съд Хасково. Пред медиите мъжът запази мълчание, а пред съда единственото, което каза, е, че съжалява за стореното. Има показания на свидетели, на неговите близки роднини, огледите, които са направени, находките, които са намерени около трупа на баща му. На този етап това е достатъчно за повдигнато обвинение. В нощта на убийството Данчо е бил мъртвопиян. От години имал проблем с алкохола и дори се е лекувал от алкохолна зависимост в Центъра за психично здраве в Хасково, но безуспешно. Наказанието е от 15 до 20 години лишаване от свобода, до животен затвор или до животен затвор без замяна. Това е най-тежките наказания, предвидени в наказателния кодекс, с оглед квалификацията, че е убил родител. И още разведен ли е? Какво е семейното му положение? Не е бил женен, живява на семейна чела с една жена и има дете. Мъжът е с богато съдебно минало, до момента е осъждан 4 пъти. Основно отново за управление на автомобил след употреба на алкохол. Основно такива са наказанията, които е търпял, са пробация, условно лишаване от свобода има. Последният път е бил по закона за домашното насилие. По закона за домашното насилие не е осъждан. Това са взимани мярки във връзка с жалби, подарени от родителите му, но това е било отдавна. Той системно ги е тормозил, издевателството? Това не мога да кажа, но имало такова издадено решение, с което все още не сме се снабдили, просто времето не беше малко за това, но имало такова производство. Някаква ограничителна заповед има, за която споделя майка му. Окръжен съд Хасково остави обвиняемия за постоянно в ареста, защото има обосновано предположение, че той е извършител на престъплението и реална опасност от укриване и извършване на престъпление. Определението подлежи на обжалване пред апелативен съд Пловдив. Голяма сума пари и техника са били откраднати от дом в Харманли. Това съобщават от полицията. По случая вече е задържан мъж, познат на органите на реда. Вчера около 11 часа в управлението в Хармали е подаден сигнал за кражба на пари от частен дом на улица Ангел Войвода. 45-годишният собственик съобщил, че от дома му през денонощието са откраднати 30 000 лева и над 1000 евро, както и телевизор. Полицаите изяснили, че в къщата е проникнато след счупване на прозорец. В хода на издирвателните действия служителите на реда с помощта на колегите си от районно управление Приморско открили заподозреният. Той е на 32 години и пребивавал на територията на Морската община. При последващи действия в жилище на улица Камчия в Хармали е открит инкриминирания телевизор. Работата по образуваното досъдебно производство продължава. 90 седмокласници не се явиха на националното външно оценяване по математика. Изпитът се проведе днес. Оценката е балообразуваща за влизане в гимназия. Десетокласниците също се явиха на изпит по математика. Върху изпита по математика днес работиха 1875 седмокласници в 58 училища в област Хасково. Те имаха 150 минути, за да решат вариант 2 на изпита. Той включваше 23 задачи. 18 изискваха посочване на един верен отговор, 2 с кратък свободен отговор, а 3 с разширен. Коя част се видя най-трудна? Ами, втори модул на матурата беше най-труден от всичко. Първи модул беше лесен. Последния, втория модул беше труден, но първия не ме затрудни. Ходи ли на частни уроци? Усилено ли се подготвя? Не честно казано, но ги разбирам. Националното външно оценяване е изпитание и за родителите на седмокласниците. Много от тях са помагали при самоподготовката на децата си. Днес и майки и бащи чакаха учениците пред училище, за да разберат как са се справили. Притеснявате ли се? Как... Не, изобщо. А как се справи тя на първи изпит? Добре се справи, много добре. Сега... Даже надмина очакванията ми, понеже аз работих с нея на първия изпит.
Като цяло за подготовката и по български език и литература я подготвях и мисля, че се е справила добре. За математика заложихте ли на частни уроци? Не. Не. Каквото изкара. И десетокласниците днес са на изпит по математика, като трябва да решат 17 задачи за 90 минути. Тестът се провежда в 28 хасковски училища. Всички ще разберат резултатите си до 28 юни. Ремонтират пътя между Хасково и Минерални бани. Докато се извършват дейностите, е въведено ограничение на скоростта на движение. Ремонтът на пътя, който от години плаче за обновяване, започна преди дни. Дейностите се извършват в участъка след квартал Болярово до началото на общинския център Минерални бани. Днес работниците продължаваха да режат асфалта на отбелязаните като най-компрометирани участъци от пътното платно. Очаква се от утре да започне и полагането на новия асфалт. Заради ремонта движението в участъка е затруднено. Забранено е изпреварването в района на дейностите, въведено и временно ограничение на скоростта. От няколко дни живеещите на улица Висарион Смолянски се радват на чисто нов асфалт. 60 години след изграждането и улицата най-после е ремонтирана. Семейство Балкански построили къщата си в квартал Райково преди 60 години. По това време е прокарана и улицата, на която сега живеят 11 фамилии. 60 години ходихме, бродихме, даже бяхме снимали тук с едно не смолинските, райковските езера. Много кална и преди имаше много дупки и много не можеше да се минаваше с колела. И с коли. И децата и възрастните направо не могат да повярват, че ремонтът най-после се е случил. Сега вече можеш да минава и има много деца, особено сега с колела. Всички тук на улицата не могат да спим от вълнение. Вече има деца, които карат колела, майки с колички. Просто сме щастливи. Улицата е ремонтирана по всички стандарти. Освен асфалтирането са направени отводнителни шахти, шкарпи и тротуари. Пълнолетни лица с увреждания, които са жители на община Хасково и членовете на пациентски организации, вече имат право на безплатен транспорт. Това се случва по проект «Активни граждани за местни и национални реформи в здравеопазването». Близо 50 души ще получат годишни абонаментни карти за безплатен транспорт в община Хасково. В община Хасково постъпи писмо на Националната пациентска организация с молба да бъдат подкрепени в разходите за градски транспорт хората с намалена трудоспособност, които обаче са членове на клубовете за хора с увреждания. Съответно, по техни данни, 10% от членовете на тези клубове ползват градски транспорт в Хасково и в тази връзка те ни предоставиха списък с тези членове. Раздаването на картите вече е започнало. Те стигат до ползвателите си чрез председателите на местните клубове за хора с увреждания. Ние сме отворени да продължим тази инициатива, като заявяваме, че винаги сме отговорни към проблемите на хората с увреждания и търсим всякакви начини да облекчим тяхната социална интеграция и достойния им живот в нашия град. Така че продължаваме с тази инициатива, като обаче ще очакваме инициативата да е от страна на самите клубове. 7651 са хората с увреждания в община Хасково. От Националната пациентска организация се надяват след приемане на нов закон за държавния бюджет право на безплатно пътуване да получат всички лица с степен на увреждане или намалена работоспособност 50 и над 50%. Кърджали е сред първите области, които се отзоваха на призива за помощ на пострадалите от наводненията в Берковица и Етрополе. Затам потеглиха хранителни продукти и материали от първа необходимост. Два микробуса с продукти от първа необходимост потеглиха от Кърджали за Берковица и Етрополе. Даренията са събрани от всички 7 общини в областта. Всички общини в Кърджали се организираха и доставиха неща от първа необходимост, като това бяха хранителни продукти, предимно варива и консерви, вода, санитарни материали, одеяла, завивки. Общините имат готовност да сформират и група, която да потегли към пострадалите от наводненията райони.
Разбрахме, че на място по-скоро имат нужда от работна ръка и от хора, които да помагат. Очакваме ние връзка от тях, обратна връзка, за да ни кажат от какво имат нужда. Междувременно от Българския червен кръст вече обявиха, че са изпратили хуманитарна помощ за нуждите на пострадалото население. На сайта на организацията е поместена банкова сметка на община Берковица, по която всеки, който желае, може да дари средства. Многопрофилната болница в Кърджали доктор Атанас Дафовски обнови сектора си по образна диагностика. Общата стойност на новата апаратура е близо 3 милиона лева. Два нови високотехнологични апарата вече са част от многопрофилната болница в Кърджали. Единият от тях е ядрено-магнитен резонанс на стойност 2 милиона 112 хиляди лева, осигурен от Министерството на здравеопазването. Той ще замени предишния ЯМР, с който болницата работеше от 2010 година. По този начин ние създаваме един на практика изцяло обновен високотехнологичен сектор за образна диагностика в нашето лечебно заведение. Многопрофилната ни болница прави следваща крачка, за да бъде в крак с нуждите и очакването на жителите на Кърджали и околните области. Подобен апарат използват в Нью-Йорк, използват в Германия, използват в най-големите центрове, които може да се сетите съществуват в света, т.е. Кърджали по нищо няма да бъде по-ниско ниво на този вид диагностика, която съществува в най-добрите центрове в света. Според доктор Владимир Възгечев, този апарат ще подобри значително диагностиката и времето, за което ще се извършват самите прегледи. По-лесно се работи с него. Голяма част от дейностите са автоматизирани, което са намалява вероятността от допускане на грешка от наша страна, от друга страна са стандартизирани самите изследвания и има и повторяемост. Втората придобивка е скенер за образна диагностика на стойност 762 000 лева. Този апарат е два пъти по-бърз, точен и с по-малка радиационна доза от предишния. Разширените му функции ще дадат възможност за вземане на биопсичен материал за изследване. Гледаме пациент, който е дошъл преди време при нас по от установена на рентгенова снимка белодробна метастаза, която на времето е измерена с обем 2 мл и 2 месеца по-късно се установява динамика, като динамиката се стои в двукратно увеличаване на обема на метастазата. Новите придобивки вече са на разположение на пациентите, нуждаещи се от образни диагностични изследвания. Значително се облекчават условията за достъп до месечни социални отоплителни помощи от началото на юни. Подпомагането вече е обвързано с линията на бедност, която е 504 лева. Родителите на ученици от 1 до 4, както и от 8 клас, могат да кандидатстват за еднократна финансова помощ. Голяма част от условията за получаване на месечни социални помощи отпадат от 1 юни. Например, вече няма изискване лицата да не притежават движима и недвижима собственост. Намалява се срокът, в който лицата да са извършвали прехвърляне на собственост, както и времето за регистрация на безработните в бюрото по труда – от 6 на 3 месеца. Това става след изменения на правилника за прилагане на Закона за социалното подпомагане. Социалното подпомагане вече е обвързано с линията на бедност 504 лева. Което значително облекчава условията за достъп на месечни помощи и помощи за отопление, като някои изисквания отпадат, а други се променят. Например, отпада изискването за размера на жилището. Регламентират се доходите от движимо и недвижимо имущество за всеки член от семейството, че не трябва да надхвърля линията на бедност. Създават се и две нови помощи. Три месеца средства от държавата ще получават безработни, след като си намерят работа. Младежите, които напускат услуга от резидентен тип, също ще бъдат подпомагани. Младежи от 18 до 21 годишна възраст напуснали за първи път социална или интегрирана здравно-социална услуга от резидентен тип. Новото е, че вече заявления, декларации за социални помощи или помощи за отопление могат да се подават във всяка една дирекция по социално подпомагане на територията на страната.
Еднократна финансова помощ в размер от 300 лева ще получават родителите на деца между първи и четвърти клас. Запазват се средствата и за осмокласниците. Парите се отпускат без значение от вида на училището. Запазва се условието семейството да възстановява сумата при определени нарушения. Детето не постъпи в училище, освен ако това е невъзможно поради здравословното му състояние. Ако ученикът не продължи обучението си през втори учебен срок, до завършване на съответно на първи, втори, трети, четвърти и осми клас, освен ако това е невъзможно поради здравословното му състояние и ако ученикът е допуснал в рамките на един месец от учебната година отсъствие от 5 учебни часа, за които няма уважителни причини. Крайният срок за подаване на документи е 15 октомври. Необходимо е заявление по образец, както и удостоверение от училището, че детето е записано в съответния клас. Сумата от 300 лева ще се изплаща на два транша. Специално обучени следови кучета ще търсят дрога в Хасковския младежки център. Демонстрацията е на отдела по борба с наркотрафика на агенция Митници. Тя е по повод Международния ден за борба с наркотиците 26 юни. С две инициативи – Превантивно-информационният център по наркотични вещества в Хасково ще отбележим Международния ден за борба с наркотиците. Първата е на 21 юни от 11 часа в голямата зала на Младежкия център, където ще се проведе викторина с 9 отбора гимназисти под надслов «Здрави и успешни». Нашите деца вече имат достъп до изключително модерни технологии и това наистина, как да кажа, сега обяснявайки го, може би. Но тук говорим за някакъв, личен контакт, без електронни устройства, това, което ние искаме децата да контактуват помежду си, да контактуват с нас, т.е. да се получи някаква комуникация и някакво взаимодействие между самите деца, т.е. те да си говорят помежду си. Следващата проява е на 26 юни от 13.30 часа отново в голямата зала на Младежкия център. Екипът на Стефан Бакалов, началник на отдела за борба с наркотрафика на агенция Митници, ще представи своята дългогодишна кауза «Не сте сами» с лекция-презентация за новите психоактивни вещества и вредното им въздействие. Ще разкаже на младите хора за лесен и достъпен начин на търсене и намиране в интернет пространството. Ще демонстрира съответно техники за самозащита с цел превенция на децата и младежите. А в края на срещата ще бъде най-интересното. Ще се представя демонстрация за откриване на скрит наркотик от добре обучени митнически кучета. Вече трета година Превантивно-информационният център в Хасково работи по Националната програма за превенция в училищна среда. Програмата включва 5 интерактивни занятия за всяка учебна година, като методите, които използваме по време на тези занятия са мозъчни атаки, ролеви игри, работа в малки групи, дискусии, обратни връзки. Програмата 5-7 клас вече приключи, тя е 3 годишна, приключи тази учебна година, а 8-11 клас продължава и следващата учебна година. Над 770 деца са обхванати от програмите на превантивния център през 2022 година, а през 2023 до момента беседите, игрите и занятията са достигнали до 896 ученици от общината. Всички билети за най-новата премиера на Хасковския театър Иван Димов са изкупени. Представлението е под името «Смехът на сърцето» и е написано по текстове на руския писател и драматург Антон Чехов. Режисьор е Атанас Атанасов. Жена ви биеше! Тати! Тати! Но пък вашата икономка ви държи под чека! Иван Василевич! Да! Да! Сърцето! Искри! Падам! Умирам, доктор! Комедията «Смехът на сърцето» е дълго чакан проект на режисьора Атанас Атанасов. В нея той е преплел различни сюжети от любимия си руски автор Антон Чехов, като е свързал текстове от произведенията «Шега», «Предложение», «Трагик по неволя» и други. Нареко го «Смехът на сърцето», защото човек може да наистина да се смее от сърце на всичките тези ситуации, които се случват на персонажите вътре. Те са абсурдни понякога и много близки до реалността за всеки един човек. И всеки може да намери момент, в който да се припознае: аз това не съм ли го правил като по-млад? Нямах ли аз една такава възможност?
В постановката са представени житейските проблеми и желания на обикновения човек. Персонажите са изиграни от младите актьори на Хасковския театър Никола Манолевски, Изабела Иванова и Стефан Кондров. Всеки може да се припознае в това. Как искам да ти кажа, обичам те, но си мисля, ако го направя сега, дали ще сбъркам, дали това е правилно, дали това не е, въпреки че цялата ти природа и същество ти казва, да, сега е момента, направи го, това е правилно. С това се занимава, мисля, че нашето представление. Когато нямаш смелостта, нямаш онези 7 секунди смелост да кажеш обичам те, и след това попадаш в една безкрайна въртележка от ситуации, които ти се случват, и ти не можеш и не можеш и не можеш да се продължиш, но този спомен за първата истинска любов, която си пропуснал, той някакси остава загнезден вътре в теб през целия ти живот, и винаги има един момент, в който накрая има равносметка за това какво си пропуснал. Всички билети за премиерата на 18 юни вече са изкупени. Представлението обаче ще бъде поставено на сцената на Хасковския театър отново на 20 септември, с което ще бъде открит новия театрален сезон. Премиера на поетично-публицистичен спектакъл подготвя трупата на Родопския драматичен театър. Тя е по стихове и текстове на българския поет Ани Илков. Представлението ще се състои на 22 юни от 19 часа. Свободници или сметали. Звездата спада на хоризонта, с която лудите се конкат. Шушерята, жегата, момчето, с скалата, отказа корето. Още сура или пък роза, ето посленце грациозно. Премиерният спектакъл е под името Extravagant Dreamster или Епитафия за проспания български преход. Той е поетично-публицистичен, така може да кажем по някакъв начин политико-социално-поетичен, и се занимаваме с как едно поколение, а дали вече не станаха и две, проспа своя, така да се каже, своя младежки дух по време на прехода и какво сънува пък. Поколение. Делян Илиев работи от няколко години с стиховете и публицистичните текстове на Ани Илков, за да сгуби представлението. То е продължение на идеята поне веднъж в годината Родопския драматичен театър да прави поетични спектакли. Труден спектакъл е, въпреки че не е дълъг. Има много елементи в него, които са важни. Мултимедия, има страшно много музика. Да кажа, екипа Явор Намлиев е композитор и също участва в спектакъла заедно с актьорите от трупата на Родопския драматичен театър. В представлението участват актьорите Емилия Ованесян, Димитър Димитров, Божана Мановска, Преслава Георгиева, Никола Орешков и Борис Хаджийски. Планетариумът в Димитровград ще отбележи настъпването на астрономическото лято с джаз музика и разходка по звездното небе. Всички малки и големи любители на космоса са поканени да го посетят на 21 юни от 21 часа. Входът е свободен. На 21 юни в 17 часа и 58 минути започва астрономическото лято в северното полукълбо на Земята. Това е и най-дългият ден в годината. В тази връзка Народна астрономическа обсерватория и планетариум Джордано Бруно в Димитровград ще отбележи датата с джаз музика и разходка по звездното небе. Нашата идея винаги е било този ден да бъде свързан с отпускаща обстановка, и с тази цел каним нашите приятели от музикално-джаз трио Димитровград да споделят с нас тази дата, и те с готовност се отзовават всяка година. На фона на красивото нощно небе и на хубавата музика ние се опитваме да направим малко по-достъпна астрономията за гражданите на Димитровград. За любителите на астрономията ще бъдат изнесени телескопи, с които ще се наблюдават планети и звезди. Планетата Венера, която в момента е във вечерна видимост, се вижда на западното небе. Близо до нея ще бъде и планетата Марс, и за добавка с младата Луна, която е на 2-3 дни, също ще се вижда там. Така че това е едно добро
начало за самата вечер, а по-късно, когато настъпи тъмнината, която настъпва много трудно в този дълъг ден, към 10-11 вече ще могат да бъдат показвани и някои по-ярки звезди. Програмата в планетариума ще започне от 21 часа вечерта. Входът е свободен. Арда започна с селекцията за новия сезон. От ръководството привлякоха национална Азербайджан. Клубът вече се раздели с 9 играчи. 20-годишният Джалал Хюсейнов е първото ново попълнение на Арда. Централният защитник е подписал 3-годишен договор с тима от Кърджали. През миналия сезон Хюсейнов е играл в Шамаки под найем от друг местен тим Зира. За националния отбор на Азербайджан той е минал през всички гарнитури. Минути след като подписа договор, Джалал Хюсейнов замина за лагер с националния отбор за предстоящата европейска квалификация срещу Естония на 17 юни. От арена Арда си тръгнаха 9 футболисти. Заради изтекли договор това сториха Алекс Петков, Александър Георгиев, Васил Симеонов, Жуниор Палмаре, Сатанас Захиров и Шано. Елма Митетах и Лосанандия е пък играеха под найем в Арда, но и техните договори също изтекоха. От ръководството съобщиха, че от Арда си тръгва и опитният Милен Желев, който е играл 95 мача с синята фланелка, включително и историческия първи двубой в европейските клубни турнири срещу АПОЕЛ Бершева. Семейство Сарабо Юкови ще има 2 представители на Европейското отборно първенство по лека атлетика. Шампионатът е от 20 до 25 юни в Полша. Българската федерация по лека атлетика обяви националния отбор на страната ни за предстоящото Европейско отборно първенство. В тима попадат и 2 състезатели на Хеврус Хармали – Божидар и Ирен Сарабо Юкови. Божидар ще участва в дисциплината скок дължина. По-малката му сестра Ирен ще се бори за челно класиране на висок скок. В селекцията влизат още 32 родни атлети, сред които Пламена Миткова, Тихомир Иванов, Александра Начева, Марк Славов, Милица Мирчева. Най-младият участник в отбора е 15-годишната Радина Величкова в спринта на 100 метра, а най-опитният е 43-годишният гюлетоскач Галин Костадинов. Тимът ни е във втора лига и ще мери сили с селекциите на Румъния, Естония, Унгария, Дания, Словения, Литва, Словакия, Латвия, Хърватия, Исландия, Сърбия, Кипър, Молдова, Украина и Люксембург. Състезанията в трите лиги на Европейския отборен шампионат са от 20 до 25 юни, а българските атлети ще се състезават следобедните часове на 20, 21 и 22 юни. Така се разделяме. Следете ни на нашия сайт. Хубава вечер с ETV и приятни почивни дни!